Заедно, които ме гледате, заедно търпители. Аз съм Любо и тук при мен е един специален гост за този клип. Веско. Веско? Здрасти. И днес играем на... Кажи играта, че задай. Hide and Seek. Hide and Seek, да. Я кажи за какво става въпрос. Първо трябва да отидем по табелките. Вече го направихме това. Чакай малко. Че аз не съм играл тая. Как ми го каза преди малко? Почваме. Добре, почваме. Ще видите какво става въпрос. Браво! Аз съм... Ти какво си? Аз съм Лед. Чакай да видя какво съм. Ти какво си? Чакай. Осам аз. Отстрани на това ти показва... Аз съм такова. Моне жълто, така се кажа. Кое е жълто? Не жълто. Вълна! Аз умрях вече. Не видях как ме убиха. Глоустоун! Да, също това е. Аз трябва да си намеря... Чакай, ме убиха и сама вкараха някъде. Копчета. Гледай, ма! Не мога. Трябва да бия вече. Пусна ма вече някъде. Сега трябва да го намерим. Ти какво си? Лед. Добре. Някакво TNT. Сме тук трима. Търси. Аз пък сега няма място за мене къде. Тук ще съм. Вече съм Лед. Чакай да освена малко звука на играта. 83. Виждаш ли ма? Не. Аз съм при тебе. Натисни компаса и търси 248. Аз съм вече, трябва да те бия, имам меч, даже и броня имам. Да, трябва да ме намериш. Да, тук има при мен още двама. Да, те трябва първо всичките блокове да се скрият и ето намерихме един крафтинг тейбъл. Ще го пуснат. Пуснат ти ли сте? Отдавна сте пуснати. Ако намериш Лед до... намерихме нещо. Добра. Ти намерихме TNT. Аз ще го убия. Би го. Виждам. Ти с... Как са... Не мога да видя какво е там. Какво убито и TNT, брат? Убивам. Не, просто не мога да видя как са таковаш, обаче аз ако... Трябва след още 4 минути. Мисля, че ме намери! Намери! Къде ли си? Аз съм. Не умрях, ела при мене. Не мога, аз още не съм пуснат. Чакай, аз да те взема. Чули? Да те намеря просто, не да взема. Сега ще да те намеря. Вече съм пуснат. Айде бе, спринквай, бе. То са на руски ли? Какъв е? Пишат на руски. Ето. Да. Да търси. Аз на този мап съм гледал. Да, аз съм гледал точно на този мап. Има друг. Дете не знам какъв е град. Пахмата година. Не, чета, бе. Седай, бе. Ето ме. Къв си? Ето ма, Веско, айде. Добре, трябва да търсим. Преди бяха тука. Да. Лаги ли ти? Лаги ли ти? Да. Ама не, на мене в играта не ми лаги, просто ти ми лагиш. Нали не мога да те чувам толкова добре. Да. И започна да ми лаги.
Гадост. Сега какво ще правим? Сега какво ще правим? Трябва да намерим всичките. О! Какво стана? Мисля, че ние победихме. Не знам. Да, флаг. Готов. Снимам от 5 минути, вече 6. Аре, Пак. Какво? Чакай! Да се вземем такова. От магазина може да си купуваш блокове. Не трябва само блокове. Ари, къде си? В кое? Дед пише 7 човека на 24, искаш ли? Дед пише 9 човека на 24, влизай там. 10 човека на 24, нищо не мога. Да. Видях, да. Кликнах на него. Да, виждам да. Ето там. Видях на някаква стена. Да, ето. Чакай. Да. Тя ще намаля с това, защото нямаме чуят. Сериозно имат... това е на някой главата. Това е тука. Не ми прилича на глава. Това е на скин главата. Не ми прилича на глава. Глава е. Нали знаеш, че понякога, като убиеш някой, че... Ето, аз бях и тако. Ау. Някой има тъпа. Не те приема, бе. Почваме. Къде е? В момента. Това не е мене, бе. Ето ми. Ко съм? Аз съм Енвил. Ти какво си? Аз съм също. Аз този мап го знам. Ти какво си? Чеспейт. И аз се обърни. Ти съм аз. Това си ти? Аз съм това. Да. На ковалня съм аз. Да. Чакай ма. Сега къде да отидем? Тука не. Къде? Остана, аз той имам меч. Имам меч вече. Да, и аз имам меч. Скри си тука, Любо. Да, ама скри си мечата, не те видят. Не, то няма да го... Може ли да съм граниш от мене? Ти нищо не виждам. Чакай. Ма би, бе! Добре. Съм умрял. Сериозно, аз съм летяща на ковалня. Аз не мога да видя. От мене има нещо. Чакай, аз няма да мърдам. Не, са. Аре, кой иска да съм? Ето готово. Остана е. Ти къде си? Чакай, идвам. Ти си на същото място, нали? Да. Аз пък се заклещих тук. Бяй излез там, че се заклещих. Да получиш. Под храната и сърчицата всичкото зелено ли ти? Да, не почти. Само малко. Сега вече всичко. Ако останеш на място и ставаш така и си солиден блок сега. Да. И остават още 5 минути, докато такова. Докато свърши. Аз съм в туалетна. Ако ме намериш, не ме би. Аз не съм умрял, бе. Извадих се, супер. Малко виждам, ето та, нали? На ковалната. Да, тук съм. Че някакво видях. Чая да се добавя тук. Не дей тука. Тук. Не дей. Що? Ще забележат, че... Къде да отида? Нямам другаде. Излез навънка и потърси нещо. Ето тук. Добре. Няма само. Там сто.